започваме отново. Искам искрено да благодаря за подаръка на цялото семейство. Тази рокля ми е подарък от цялото семейство и нямаха търпение да облека, затова бързо се преоблякохме и започваме отново. Нека отново да поздравим младоженците, родителите, кръстниците, за батко Орхан специално за цялото на семейство. Едно семейство, което страшно много обичам. И за сватовете специално, за всички сватове от страна на булката. Айде, готови сме с нещо ударно. Ще ти бъде по-добре, няма да кара, раз и полега.
Айде, момчета! Един много специален поздрав за Томо барабанистите специално и за Валето и за Вани, а за Фани. Ай, чумла, чумла, айде. Айде, готови сме да поздравим нашия колега за Фанито специално. И момчета, след малко идвам при вас. Готови ли сте? Да не скучаете долу.